Едно от две. Добър вечер на всички. Колеги и гости на събора на клуб Москвич. Ето вашия организатор Недялко Димитров. Браво! Първо да ви кажа, че нищо не виждам от тия лампи, така че каквото и да ми показвате, не знам. Абе, ти този микрофон да спрени, бе! Чакай, бе, сега тук ще се... Не, трябва да е пред колоните, бе, фич! Отзад, това са сложни работи. Слушай сега. Трябва ти настрани колоните, бе. Тук има... Аз се стои! Оправи ли са? Горе-долу. Чакай, бе, стои му. Дай така, бе, светлината на прожекторите, гали си. Честит ви сбор, 10 годишен. За започване ще ви разкажа една история, много от вас се знаят, много не знаят, много ще се припознаят в нея. Така, преди 7-8 години имах един син осмак. Естествено от дядо ми наследен, няма си окупа. Един ден си карам по едно шосе. Жега беше август месец покрай летище Пловдив. И гледам, тук ще се просълзите, гледам един войник, плотен, гаден, крачи. Чувал смака. 10 години и 4 месеца оправя колегата. Така, гледам го крачи, отдалече чувал смака и се обръща. И викам да спра, качи го на стоп. Най-голямата грешка в живота ти, брат. Най-голямата грешка. Закарах го докъде трябваше, то беше викане, писци, радост, не мога да повярвам, разбира. Оставих го къде го оставих. Каза ми, има форум. Води го едно момче. Каза съм майстора, его е тука. Браво! Не го знаете, какво да се случва. Оттам нататък почнахме на срещи да ходим с събори и така 10-та година. Това момче е Коло Хипто. Заради когото аз след мен придобих още един Москвич и още един си купих. Е, това е проклятие, честно. Сега тази история, предполагам ви е позната на повечето от един или друг вид. Защото много малко от хората преди 10 години, които създадаха този клуб, в момента са тука. Това искаш да кажеш, че никой не си е купил Москвич от нас. Може би. Сме го наследили. Искам да кажа, че всеки се е запознал от някой друг и нещата се развиват. Така, като казахме майстора, да започнем с награждаването, защото 10 години трябва да почнем от самото начало. Майсторе, приготвили сме ти една грамота. Дайте на чаша бира. Чаша бира. Това е за първи регистриран във форума. Предполагам си бил ти, защото форума в този му вид е в малко зелено-бяло, го направи ти. Не бях, аз съм. Ела тук. Браво! Браво, Астре! Като леви! Така, първи регистриран беше Коки Чамарския, посвещава се и на него. Така, за този събор, тук не е верно, че аз съм организатор, съвсем сериозно ви казвам. Помогнаха ми страшно много хора. Това, на първо място, просто искам да посоча Пачо, защото без него, честно ви казвам, събор в този формат нямаше как да стане. Искам аплодисменти и най-вече освиркване. Също и момчетата от Варненската група, които така доста помогнаха и с наградите, искам аплодисменти и за тях. Както и специално за Бако Емо, който ще видите колко много се е постарал с наградите. Към днешна дата сме подготвили една специална награда за принос към клуба. Както медийно отразяване, така и общо взето пиротехника и други неща. Господин Писаров, заповядайте, моля. Браво! Това е една грамота от нас и един специален пакет, подготвен от Бако Емо, както и казах, произведение на изкуството е. Ела, кажи нещо. Сигурен съм, че има много хора с повече принос към клуба, но все пак благодаря за наградата, оценявам го. Дано след така да продължаваме напред. Радвам се, че най-накрая след 10 години има необолция звезди на небето. Благодаря.
7 дена сме пръскали. Така, тази година също с наградите ни помага и списание Автокласика и мотоциклети, за които също искам аплодисменти. Yeah! Имаме се официален помощник на 10-та годишна, честно казвам, това много ме радва най-сетно. По-късно ще раздадем списание за всеки един шофьор, който е тук в момента с москвич и разни други армагани от тях, но това накрая. Така, следващата награда е за нестихващ ентусиазъм. Сега, може ли да познаете кой с най-много москвичи ще я получи? Каква изненада ми, той заповяда. Чуваш хората казват още. Заповядай, ако искаш да кажеш нещо. Няма, ако искаш. Чакай сега, тук в камерата. Подговоря пред микрофон и аз. И е така. Да. Ами какво ви кажа, повече москвичи пожелавам. Не, само това не! Какво сме към да кажа? Не, аз се събираме всяка година и се виждаме. Здраве, щастие. Браво, Метка! Повече москвичи! Аз сега да минем малко към колите, заради които сме се събрали тук. Кое? Ей, 10 години не мога да се научи, че това не е кола. Кое ма е, леко е? Публиката сама говори. Така, първата грамота е за най-запазен автомобил. Знаете, тази година имахме много нови членове, от много малки до много възрастни. Получава я бай Стефан, който дойде с червения 2138 от Пловдив. Аз лично ще му я връча. Знаете, 2-3 дена беше с нас. Няма го в момента. Бурни аплодисменти за него. Малко ми е плешива асистентата, моля да ме. Ой, е! Следващото... Ей, много години чакаме да дадем тая награда на този човек, защото честно ви казвам, целият форум го сгубях като москвич. Наградата е за реставрация. Милен Борисов да дойде тук. Кажи на хората колко време го сгубяваш това чудо. Добре, бе, не си при микрофона по тебе, а по другите. Сгубява с година и половина, обаче Моля! От последния събор, на който беше този москвич, искам да кажа, че беше на паниците в Калофер. Вие сещате кога е било. Скобо! 2009 година. Скобо! Браво! Браво за пикалетката! Ау! Еп за 4 ги карай! Сега, пак. Една награда, която чакаме да дадем 2-3 години, то си е за срамотия. Наградата е за общ тунинг. На кой си мислите, че ще я дадем? На някой случай. Колю Хипто за подаване. Само 2 години и половина го правя. Какъв този от тези на това? И грамота има майчина. Това да е кола се е поешна кафака отпред. Тъс година половин бар, до година бар и половина. И ако можеш да смениш диференциала, много хуша. Да! И диференциала, естествено. Капачки, ако му кажеш още 2-3 гадоти. Ай, капачки на джанти, служи чистия парцалек, грозна гледа. Има кризо! Следващото избор на публиката, честно ви казвам, доста успорено беше. Победителя спечели с 5 гласа. Значи, правите сметка, всеки си гласал за кола. 6 лъжим. Сериозен победител. За москвичей, сме. Победител, категория избор на публиката, Милен Борисов. Той факт нищо няма да каже. Айде, оти да ходиш 10 минути. Искам да посетя тези награди на най-добрия ми приятел Гил Гантов, който загина миналия месец. Много да му гледа в гори. Така, продължаваме с
любимите категории по модели за 403-407. За първ път тук, поне аз виждам на събор, дойде един човек, който в момента си замина. Това е Невен. Аплодисменти за него. Печели първо място. Предполагам, това е Чар Коко, ще му преяде наградата. Така, следващата категория 408-412. Решихме пък да дадем на един нов човек с впечатляващ за мен москвич, да не кажа кола. Това е Шарки Шар, който дойде с черното 412. Отново си замина, ще му предадем наградата. Аплодисменти за него! И сега най-тежките категории. Значи 21-38-21-40 запекахме пак. Значи за срамотиите е положението. Искам да кажа, че тези, които спечелиха за реставрация и за най-добър и за най-запазен автомобил, не участват, нали, в това класиране. Решихме наградата да дадем на Бай Марин от Първомай. Заповядай! Валено са Криспан до майци! Не, аз те обичам. И не обичаш да говориш. Махам се. Изчезвай. Така. Е, тук още по-запехме, както винаги. То от два трудно се избира, брат. Не, повече бяха, ама... От всички не може да съберем компоненти за един прав. Така, за 21-412 решихме наградим Стефчо, който се служи главата на копача два дена преди да дойде. Стефчо, заповядай! Браво! То с това чудо бавно се идва, знам. Ще кажеш ли не? Мерси, че наградихте най-кривия 21-41. Браво! Изплатни си остатък, 412. Това е въпрос на преработка. Само посмей. Ще тя е, като почнахме темата за двигателите, почваме сега тук с малко по-веселите граматички. Така, награда за ремоторизация. Сега знаете, всеки клуб има така наречените бели лястовици. В нашия клуб са двигатели над 1,5. Има 2, 3, 4 примерно. Примерно. Я да мълчиш. Така, Коко, Лайчарк, заповядай тук, сгуби го и ти. 2 часа преди я дойш на събор, 1700 кубика в 21.40. Браво! Благодаря за наградата. Пръстите показват. Пожелавам ви... Да, пръстите показват. Покажи ме! Тази година е инвестирано, година пак ще е инвестирано. Желание да му нацелиш делкото, което е мисля невъзможно според мен. Така, пак говорим за мотори. Едни правилни, други неправилни. Следващата грамота е за сгрешен мотор. Може да познайте на кога давам. Кокъв, заповядай. Иска да кажа нещо, ама не мога наведа толкова мичин. Двигателят е ладов името му, с който ще тело издържува с мисто капка. Така, от 2-3 години се опитваме да представим клуба и на международно ниво. Участваме и колеги участват в международния ретро ралита. Общо дето се прочуваме така по Турция, Гърция и на други места. Клуба? Клуба казвам, защото винаги, нали, претендираме с това. Вървим с клуба напред. Тази година, така, съм горд да заявя, че в международното рали Марица, което се проведе на територията на Република България, Гърция и Турция, наш представител завоюва, защото си е война, честно да ви кажа, трето място в генералното класиране. Мисля, че трето или четвърто място в скоростния етап. Второ. Второ. Много място, след етап. Ягуар. Отрепа BMW 728. Само да кажеш, че бит BMW 728, нали? Както искате, така го приемайте. Обаче, се случи един резил.
честно да го кажа. Един инцидент с един мини-бар. Това колегата се знае. За това ще му връчим една награда за международно представяне и резил. Колега Бушнаков, заповядай. Печели грамота и един мини-бар, за да се научи как се борави с него. Заповядай. Ще казваш ли нещо? Той се изложи достатъчно. Аз имам да раздавам награди. Имам ги. Това ще го оставим за накрая, предполагам. Добре, накрая ще ги раздават. Гаврата с водище ще направи. Така, на същото международно рали имахме и други представители, шофьор и навигатор, които честно казано хапнаха най-скъпите си вафла в живота. Моля, Коклев и Мачеса, заповедам тук да печелят награда за най-скъпа вафла. Ще казвате ли нещо? Беше много вкусно. Може да коментираме. Цената не се коментира. Мачеса, ако може, остани тук за малко. Сега кой знае, кой не знае. А той ще ти каже. Абе, Вачеса, днеска има рожден ден. Усвиркайте го бурно! Така, понеже много се чул исках да ви почерпя и в контекста на нашата сбирка и мястото, което се намираме, има традиционен локум и карамел му. Който се чуди от какво ще замучи, да знае, че е от карамела. Може да заповядате да се почерпите всички. Не мини бара, да е? Обаче ще му бъде връчен подарък тук от двамата водещи. Не, лъжа. От организаторското тяло, обаче заповядай най-красивата девойка на събора. Казахме от кой ще бъде връчен. Сме подготвили една грамота за дама на събора, която идва честно да ви кажа най-редовно. Моля, аплодисменти за Стефани. Като казахме международно и пътуване, честно да ви кажа, не вярвах, че съберем толкова много тук малко в един край на България. Пък то си е голямо пътуване за някой от вас. Приготвили сме една награда за тези, които пътуваха най-много. Това са варненската група. Една грамота е, моля някой да дойде да я посрещне и да каже колко километра минаха тук и живи, здрави и обратно. Всички и присъстващи организатори, да кажа само две-три думи. Искам специално да благодаря на всички колеги, които са, не знам, 10 години, аз 5 години имам, които всяка година правят възможното и невъзможното да дойдат с автомобилите си. С кое? С автомобили. С автомобили. Защото... Браво, Пачо! Много... Това са си автомобили. Сами как ги наричаме се отделно. Защото този клуб и всички тия събори, които ги правим, ако идваме само хора, няма да е това, което е всъщност. Що се отнася до километрите, аз лично изминах малко над 450 км. В едната посока. В едната посока, да. Колегите, горе-долу и тето. Браво! Браво! Е, това честно казвам се е майсторство. И като казах майсторство, кой е мнението за конусите днеска на майсторското, а? Така, имаме си победител и за майсторското. Искам да кажа, че времето беше около 30 секунди. Да не кажа 30 секунди и малко, маслото беше около 40. Това не знам как се случи. И това няма нищо общо с това, че има рожден ден. Обаче заповяда и 30 секунди и малко на майсторското. Благодаря много още веднъж. Благодаря за подаръка ни, благодаря преди малко. И който не е разбрал, раздаваме едни стикери, които се лепят от вътрешна страна на стъклото, за присъствие на събора.
Който не си е взимал, нека заповяда при мен да се получи. Благодаря. Пак ме му заповядай, приготвили сме ти една грамота за ръкоделие. Браво! Благодаря на всичките. Благодаря ви. Така малко съм развълнуван, но... какво да ви кажа? Много съм развълнуван. И преди всичко за това, тия неща ги правя така на добра воля и с много обич. Само един човек да се зарадва. Благодаря на всички ви. За това, че сте по-млади от мене. Благодаря на всички и на моето семейство. И си спомня, когато тръгнеш за гонеща вода, как моето семейство ме изпрати. Благодаря ви. Браво! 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 А да кажа още няколко думи, за да допълна, понеже на моята маса птич не се обажа и не ми дава да приказвам. Само би се чува. Абе, не ми дават тия лица, приказвам от вас, ако ги правиш. Всички трябва да ни благодарят, че е на нашата маса. Да сме живи и здрави, все така да се виждаме. Ето кой е, бе. Чакай, че може да бъде. И за признателността към мене. Браво, Бако! Браво, Бако! Браво, Бако! Браво, Бако! Така, с волни пожертвования на колеги. Недялко, извинявай, преди няколко години на паниците майстора каза, така си, просто така ми беше в мечтите, че ще бъдат тия събори и те продължават. Браво! На паниците. С волни пожертвования. За пореден път Варненската група осигури, казвам група, сега да не пропусна някой да ме прощава, ако е един човек, осигурихме по един ключодържател на всеки шофьор, присъстващ тук. Отделно от списание Автокласика осигуриха и по един брой списания за всеки един шофьор, който е тук. Отделно осигуриха и известно количество червено вино, но тъй като е недостатъчно за всички, да им направя забележка за другия път, ако може. Смятам да ги раздадем тях на дамите на събора, защото честно да ви кажа, са ни в камерен състав и трябва да ги почетем и тях. Аплодисменти за дамите на събора! Тега, срам бе, няма да идват. Така че заповядайте тук един по един шофьорите да си вземете по едно ключодържател, че светят между другото повечето. Да мога да си правиш центровка! Поздравявам всички! Искам да ви кажа, че съм рускиня и дойдохме тук с една кола, където пише Аерофлот. Клево! Браво! И моя мъж се занимава с коли и прави коли. И москвичи просто обичат москвичи. Поздравявам ви всички и много благодаря, че правите такъв голям събор. Обичам ви всички. Казалъка, заповядайте всички на празник на Роза. Благодарим. Ще чакам. Да, Милен Борисов, къде? А, Милен, ти си тук. Видяли, че ти автономните събори са по-добри от смесени. Видяли си? Не, питам. Ами, айде да закриваме официалната част. И нека пиенето започне сега! Не. Сега закриваме официалната част. Моля всички да погледнете към онава полянка там. Живи, здрави, може и да видите нещо красиво. Успехи до година пак!
me. My enemies ride fast, knowing not this ride's their last. Saddle my horse as I drink my